Сребровата къща в Шумен носи името на учителя Димитър Сребров, който със семейството си живее години наред в този уютен дом. Най-интересните архитектурни паметници в града и всяка година се посещава от многобройни туристи, както от страната, така и от чужбина. Джамията Шериф Халил Паша, или известна още като Тумбул джамия, е построена през 1744 година в централната част тогава на град Шумен. По-късно, понеже града се разраства, джамията вече така остава в югозападната му част. С сградите около него храмът се води, че е най-голям в страната ни сред джамиите от османския период. И на Балканите се говори, че е втори по големина след Селимие джамия, която се намира в град Одрин, Република Турция. Скалист хълм на около 3 км западно от съвременния град Шумен има място, където можете да се върнете хилядолетия назад във времето. Тук се издига Шуменската крепост. Археологически изследвания сочат, че местността е била обитавана още от траките. Защитена от 3 страни с непристъпни склонове, крепостта е била от стратегическо значение през редица исторически епохи.